Високото Свещенство, уважаеми господин ректор, скъпи отци, семинаристи, гости на днешното събитие. Христос Воскресе! За мен е и чест и радост да представя есето на семинаристите днес, включително да се включа и с кратко изложение по темата, която е за социалната мисия на църквата, за диаконията и за милосърдието. Трябва да кажа, че при оценяването на есетата нямаше едно единодушие от наша страна. Защо? Защото всяко едно от есетата криеше в себе си свой заряд, свои достоинства, свои позитивни и същевременно свои слаби страни. И това се отнася както за есетата при семинаристите, така и вече при богословие. Въпреки всичко, есетата са оценени. Това, което аз оценявах за себе си, исках преди всичко да видим наистина търсенето в младите хора, както в семинаристите, така и в богословите, от практична гледна точка какво представлява милосърдието. Защото след малко ние, когато лекторите започнем да говорим, за съжаление, когато говорим, пак казвам, за съжаление, говорим повече теоретично. За съжаление. А при милосърдието не може така. Както изобщо при любовта на Христос, там трябва наистина да има на първо място теория, която е сетено, да се види наистина, че този човек, който говори, го вълнува тази тема. Че той живее с тази тема. Че той практически ги реализира тези неща, за които говори. Всъщност трябва да кажа, че цялото милосърдие всъщност в основата му е на християнство, както любовта на Христос. И с това на мен най-много впечатление направиха есетата на първите класирани семинаристите, двамата семинаристи, Евелин и Иван, които, въпреки че имат същевременно и много слаби страни, на мен направи впечатление именно техният стремеж да покажат практическото реализиране на християнството и на милосърдието, разбира се, днес. Евелин който говори за отец Васил в милосърдната дейност на отец Васил, на отец Стоян, извинявайте, от Добрич, по един поетичен начин, базирайки се на отците на църквата, но същевременно това момче излива душата си. Делото на отец Стоян, който много от нас знаят за него и същевременно, тъй като то напоследък едва се популяризира след медиите, много и не знаят. А всъщност това е дело на един обикновен свещеник, който прави това, което трябва да бъде. И който с примера си е заразил това момче. Ето това ми направи на мен впечатление, затова аз, пак казвам, без да гледам слабите страни на есето, дадах най-високата оценка. Не за това, че той заявява, че иска да следва примера на отец Васил, на отец Стоян. А защото видях как целият Христос се изобразява в стремежа на това момче да бъде и то милосърдно като него. Обикновено това, което аз наблюдавам в живота си, всъщност е, че за да стане някой свещеник, много често трябва да види пример на добрия пастир. И аз мисля, че този пример на отец Васил от Петрич, отец Стоян, също са точно такива примери, които не само за семинаристите, но за хора, които ни учат в семинария, и не само за тези, които искат да станат свещеници, но тези, които трябва да бъдат християни, които трябва да имат в себе си любовта и милосърдието на Христос, защото, както каза Христос, ние по това се отпробяваме. Аз не знам дали да чета фрагменти от есетата, който има желание, може би ще ги прочете на сайта, те са качени. На мен те всички ме докоснаха по свой начин,
как всеки един от участниците се вълнува за това как днес може да правим милосърдие. Вълнува се същевременно от проблемите в църквата, вълнува се от показното милосърдие, вълнува се от страна на църквата, примерно Василиана, как се дават показно архонски титли на хора, които нямат това милосърдие, което Христос предписва. Вълнува се как действително дали човек ще достигне до Бога, когато по този начин постъпва. Защото всъщност милосърдието, както казват някои от участниците, всъщност неговото предназначение да доведе до Бога, а не ние да стоим отдясно на владишкия трон. Ето от тези теми, при всеки от участници, които са засегнати малко или много, всеки говори за показното милосърдие, за това, че трябва да бъде милосърдието както в социалната дейност на църквата, така същевременно и духовно милосърдие. Всеки, който може, по какъвто начин може да дава милосърдие, да дава любов, това, което всъщност Христос иска от всеки един от нас. Аз повече няма да говоря. Всъщност, може по време на лекцията ми, както и на дискусията, ще се оформят въпроси, върху които най-добре да разсъждавам, защото пак ще кажа, колкото и да говорим и на лекциите, както и на дискусиите, за мен, от опит, което съм убедил и като християнин, като свещеник, не е толкова важно какво говорим, а какво правим. Така каза и Христос. И това, когато след възкресението на Христос, когато се явява на Лука и на Клеопа, те какво казват там? За Христос, който беше пророк силен на дело и на слово. Не само на слово. Не, за съжаление, ние повече говорим, отколкото да действаме. А е време наистина, разбира се, хубаво да се говори, хубаво да се говори, да се обсъждат тези въпроси, за да може да има ясни платформи, ясни програми, които на нас църквата България не липсва, но е време, освен да говорим и да го правим всеки един поединично. Както християните, така и свещеника, така и епископа. Въпреки, че не е точно дело на епископът да го прави, но е негово дело да го ръководи по-скоро, да напътства, както виждаме и примера в църковните общини, когато са били в началото на създаването им. Именно апостолите, за да могат да се грижат за молитвата, както казва Свети Лука, избират седемте диакона. Поздравявам победителите, поздравявам всички участници, защото всеки един от тях има свои достоинства в своето есе. Аз почувствах във всеки един от тях как всеки един се вълнува от тези въпроси, които са толкова жизненно важни за всеки един християнин. Темата за милостта, темата за милосърдието, темата за социалната мисия на църква, за диаконията. Как всеки един от тях живее с тези проблеми. Аз съм убеден, че тези деца, които днес са писали, разбира се, при богословите има и вече хора в зряла възраст, това се лечи при оформлението на мислите им. Всеки един от тях не само ще говори за това, но и ще го прави. Благодаря ви.